Най-напред съболезнования към близките на загиналото дете на метри от Министерството на вътрешните работи. След поредния трагичен инцидент и след поредната среща с близки на загинали деца, аз съм още по-убеден в това, че убийството на пътя, причинено след употреба на алкохол или наркотици, дори с превишена скорост, трябва да бъде умишлено убийство. Поредният случай го доказа това. Няма как човек, който се е качил зад волана с повече от 2 промила алкохол, превишил е скоростта, убива човек на пешеходна пътека, това не може да бъде класифицирано по нищо друго, освен като умишлено убийство. Искам да отправя един апел към всички, които през последния месец анализираха, коментираха, умуваха, даваха съвети за това, работи или не мярката за отнемане на автомобили, която е съвсем отскоро. По този начин се разколебават българските граждани. Аз искам да кажа категорично, че тази мярка работи. И всеки, който си позволи да управлява автомобил и бъде заловен, че го прави след употреба на алкохол или наркотици, той ще остане без своя автомобил. Вече има множество случаи, при които имаме в рамките на бързо производство, приключило производство, има осъдителни присъди, има и отнети автомобили. Има и случаи, при които има заплатена равностойността на автомобила, тъй като човека, който е установен, не е собственик на автомобила. Тази битка, която водим с войната по пътища, трябва да бъде битка на всички. На всички нас, на цялото общество. Не трябва да оставаме безпристрастни. Тогава, когато наш близък, роднина, приятел, познат прави опит да се качи на своя автомобил, след като е употребил алкохол. Трябва да реагираме абсолютно адекватно, тогава, когато станем свидетели на арогантно поведение на пътя. Още веднъж призовавам, битката е за всички. За да спечелим, трябва да сме заедно. Искам да се обърна към всички. Нашите деца ги няма. Филипчо, който остана завинаги на 14, защото той трябвало да навърши 15 години декември месец. Нека да бъдат последните жертви на това безумие по пътищата. Изключително сме благодарни на Колин Стоянов, който 3 срещи направи с нас и ни помогна много. Изключително сме благодарни на всичките, които тук отделиха време. Много благодарим и на вас за отделеното време. В край на краищата нашите деца ги няма, нека вашите останат живи. Нека паметта на нашите деца бъде запомнена, за това повече деца да няма убити по пътищата. Надяваме се това, което сме казали, нашите проблеми и това къде са пробойните, да свърши работа, да няма повече почерни родители като нас.